Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Износът на ваксини от Европейския съюз не трябва да застрашава европейските доставки. Това заяви председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен след края на онлайн заседанието на Европейския съвет. По думите й, имунизацията в Европейския съюз трайно напредва, но това е можело да се случи много по-бързо, ако всички производители бяха изпълнили договорите. Целта е 70 от пълнолетните европейци да бъдат вакцинирани до края на септември, остава постижима, посочи още фон дер Лайен. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Министър-председателя Бойко Борисов изрази пълна подкрепа към председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за изключително твърдата позиция по отношение на спазването на договорите от страна на компаниите-производители, чието ваксини бяха избрани от Европейската комисия и съответно одобрени от Европейската агенция по лекарствата. За ваксината Спутник V премиерът Борисов посочи, че информацията е, че документите на ваксината са представени в Европейската агенция по лекарствата и предстои разглеждането им. И се обединихме и сме единодушни, че разпространението на ваксините трябва да бъде разпределено по начин, който да помогне на всички държави членки. Така че едновременно всички да можем да излезем от пандемията. Солидарност, заедност, така че доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. Лек спад на новите случаи на коронавирус показват данните на един информационен портал към полунощ. 3988 са заразени с коронавирус при направени 17825 теста. Това означава, че 22% от изследваните са заразени. Хоспитализирани са общо 9281 души, от тях в интензивни отделения са настанени 769. Починалите са 99, а излекуваните 2161. Поставените ваксини за вчерашния ден са 14292. Общият им брой става 415601. И накрая информация за някои от ограниченията по пътищата у нас, за които предупреждават и от Агенция Пътна инфраструктура. Движението в посока София на магистрала Струма между 29 и 35 км е ограничено за всички автомобили заради аварийно-възстановителни дейности. Движението двупосочно в платното посока Благоевград, а скоростта е ограничена до 50 км в час. Заради реконструкция на осветлението в тунела Витиня в посока Варна, електричеството ще бъде спирано периодично. Карайте внимателно в района. А още е проверена информация. Напомням, че винаги може да откриете на БНТ News.bg, както и в мобилното ни приложение. Сега даваме думата на Павлета Тарзийска за затоплянето на времето, което най-накрая предстои. Да, предстои през почивните дни и още по-чувствително ще бъде в началото на следващата седмица. Вторник, сряда на места в страната температури и до около 20 градуса, така че пролетни стойности. Но подробностите за времето днес вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес преди обяд над по-голямата част от страната облачността ще е значителна, но съществени валежи няма да има. Температурите и тази сутрин обаче са ниски, между минус 7 и минус 2 градуса, по Черноморието около 0.
Около и след обяд от запад облачността ще се разкъсва и намалява. Най-късно вечерта това ще се случи в източните райони. Там ще духа до умерен северозападен вятър. Максималните температури ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса. На изолирани места в планините преди обяд все още ще превалява слаб сняг, но по-късно облачността ще се разкъса и слънцето и там ще се покаже. Ще продължи да духа умерен по билата до силен северозападен вятър. Максимални температури в курортите виждате малко под нулата, в района на Алеко около минус 5 градуса. Опасността от лавини остава висока извън обработените писти в ски-курортите. Над Балканите остава по-студено от обичайното за края на месеца и днес. Облачността ще е разкъсана. Над източните райони, където ще превали слаб дъжд, ще остане по-значителна. Във Великобритания ще бъде дъждовно, но с преминаването на студен фронт. След обяд дъждът бързо ще започне да преминава в сняг. Дъжд ще вали във Франция и Дания. Над Централна Европа облачността ще е значителна. У нас до края на месеца температурите постепенно ще се повишават. Утре ще бъде предимно слънчево и през деня ще е между 10 и 15 градуса. В неделя и понеделник на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. Ще се затопли още и така към сряда температурите дневните ще достигат на места и до около 20 градуса. Толкова за сега за времето. Хриси, към теб.